да би вечер, преди да изживея деня. Серхан Яваш. Не видя сълзите ми, нарани сърцето ми. Синем Йостофан. Очаквах безгранично щастие. Йозлеб Ялмаз. А получих болка с цял живот. Денис Гюкчер. Остава ми само едно, да те забравя. Алия Узунатаан. Ахмет Ус. Бура Гюлсой. Хакан Ван Лъ. Айлин Арасъл. Мерт Явуз Джан. Роксен Люлю. Дидем Яланай. Хюсеин Еркан Лъ. Гюлтун Чекич. Анъл Челик. Денис Курт. Айча Шахин. И Фикрет Хакан. Сценаристи Халдун Юнсал и Ихсан Айдън. Режисьор Ерсой Гюлер. Незабравима. Хъка, според теб, коя идея е по-добра? Ти решаваш, Бату. От години се занимаваш с рекламата ни, нали? Защо изобщо не ги показваш? Както кажеш, но после да не ми се караш отново. Става ли? Добре, обещавам. Днес си много щастлив. На какво се дължи? Каква е тази радост, господине? Помниш ли момичето, което намокри хонзи ден? Ей, какво? Да не я намокри пак? Както и да е. Оказа се много забавен човек, направо кипи от енергия. Беше ми много приятно. Момент, почакай. Ти да не би да... Не си прави грешни изводи. Просто ми е много приятно, когато съм с нея. Прекарваме си много добре. Като приятели. Заповядайте. Ползвайте ги със здраве, а това е от нас. Благодарим ви. Пак заповядайте. Приятен ден. Какво има? Отново сияеш. Да. Да предположа ли на какво се дължи? Личи ли ми? И още как. Не знам какво ми става, Севал. Искам да го видя, да съм до него. Когато ми каже довиждане, започва да ми липсва. Доколкото знам, това е любовта. Не може да е друго. Когато сме заедно, усещам как сърцето ми ще изкочи. От вълнение се изчервявам. Сигурно е забелязал. Е, кога ще се видите пак? Не знам. Чакам да ми се обади. Ти му се обади. Защо чакаш него? Да му се обади ли? Разбира се. Толга? Толга? Ще ти стигнат, нали? Ако искаш, ще взема назаем от брат си. Не, не, благодаря. Капарото го събрах, а остатъка ще видим. Е, не ми каза какво ще подариш на снаха ми? Не се подигравай, Метин. Не се подигравам, просто ми се изплъзна. Бъдещата ми снаха. Метин, ще изляза по-рано, за да занеса капарото. Ще ме покриеш ли? Разбира се, за любовта винаги. Искаш ли да прегледаме офертата на италианците през уикенда? Не. Имам по-добър план. Направих резервация в Ава. Нека избягаме от всичко и си починем. Какво ще кажеш? Баща ми никога няма да ми позволи такова нещо. Освен това, имам други планове.
Добре, разбрах. Няма проблем, забрави за това. Наистина искам да дойда, но... Казах добре, Мелда. Имаш право. Не пренебрегвай работата си. Сега ще ме съдиш ли? Не съдя никого. Просто се опитвам да те разбера. Мога да кажа много неща, но не искам да те нараня. И проявявам търпение. Поисках ти малко време. Много ли е трудно? Не настоявай и не ми говори за търпение, Харун. Мелда. Да се видим ли? Забавлява се, нали? Да. Направих неща, които не съм правил като дете. Жал ми е за теб. Хубаво, заведението е ваше. Добре, само че ще дам остатъка след партито. Няма проблем. Добре, тогава до скоро. Ей, приятел. Ако се откажеш, това капаро ще изгори. Остави го на мен. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро, добре дошли. Госпожица Мелда, господин Харун и днес не е тук. Няма ли уговорени срещи? Има, но сутринта се обади и ги отмени. Здравейте, приятели. Здравей, как си? Здравей. Е, къде е? Да. Сигурно има работа. Какво става? Каква работа? Не знам, но не се тревожи. Ако беше нещо важно, щях да знам. Какво ще кажеш да отидем на кино? После ще отидем в някой бар. Да се отпуснем. Ами имам малко работа тук, в клуба, и после ще се прибера. Ако искаш някой път, ще отидем заедно седа. Лудетината се обажда. Е да, къде си? Така ли? Добре, добре, ще кажа на учителя. Хайде, целувки. Къде е била? Къде да е? Лети в облаците. Дори и с приятелите си не се забавлявам толкова. С изключение на Севал. Тогава си късметлика. Аз дори нямам приятел на име Севал. Какво правиш през уикендите? Обикновено ходи някъде извън града, за да си почина. А този уикенд? Ще отида в Ава. Много съм слушала за там, но не съм ходила. Толкова ли е красиво? Ако искаш, ела и виж с очите си. Много бих искала, но нашите няма да ми разрешат. Ако искаш, ще говоря с вашите. А, не може. Баща ми ще полудее. Добре, само се пошегувах.
Имаш мустаци. Ако знаеш как бие сърцето ми. Е да, появили се най-после. Е да. От няколко дни не идваш на репетиции. Всичко наред ли е? Добре ли си? На следващата репетиция ще не ваксам. Ти гледай себе си и не мисли за мен. Добре е тогава. Приятна вечер. Приятна вечер. За какво говорих? А, покани ме в Ава този уикенд. Ава ли? И какво му отговори? Нищо. Какво да му кажа? Не познаваш ли нашите? Няма да ме пуснат. Не е задължително да знаят. Можеш да ги излъжеш веднъж. Кажи, че състезанието в Бурса ще е тази седмица. Ами, не знам. Няма какво да губиш. Ще кажеш, че и аз ще дойда. Да е по-достоверно. Дали ще ми разрешат? Ако не ги попиташ, няма да разберем. Изненада. Изненада се, нали? Намерих си оправдание и дойдох. Исках да те изненадам. Наистина ме изненада. Не го очаквах. Много се радвам. Веднага се връщам. Толга? Как си? Добре дошъл. Добре съм те заварил, как си? Добре съм. Любопитна си, защо съм дошъл? И то много. Утре е, да, има рожден ден. И затова наех втория етаж на един бар в Таксим. Какво си направил? Ще изненадаме Едас парти по случай празника й. Казах на всички. На теб казвам сега, защото можеше да ме издадеш. Така ли? Да, но трябва да ми помогнеш. Ще се обадиш на Еда, за да излезете и ще я доведеш в бар Вега. Разбрахме ли се? Не мисля. Как така? В момента Еда е извън града. Отиде с приятеля си, скъпи ми Толга. А сега ме извини. Какво има? За какво мислиш? Защо отмени партията? Толкова се приготвя. Вече не е важно. Значи капарото изгоря. Какво да се прави? Не е било писано. Приятелю, ти си влюбен в това момиче. Влюбен си. Те са
Каня те да дойдеш на следващото състезание по народни танци. Добре, обещавам. Този мъж пее много хубаво. Винаги, когато съм в Ава, идвам да го слушам. Нека следващата песен бъде твоя. Имам по-добра идея. Нека да е наша. Съгласен ли си? Да танцуваме ли? Добре. По-полека, приятели, спри се. Пиенето няма да избяга, ще взема още. Не бяга, а? Не бяга. Обичам улиците на Истанбул. Защо? Ако нямаше дупки по тях, може би нямаше да се срещнем. Гюлей. Мисля, че е несправедливо спрямо Харун. Спрямо теб също. Не мога повече да бягам. Веднага, щом се върна от Ава, ще му призная всичко. Може би ще ме намрази, но трябва да научи истината за мен. Слушай, Мелда, иди при него и го изненадай. Кажи му всичко и готово. Добре. Но ако се ядоса и ме изостави там... Ще ми се обадиш да дойда да те взема. Скъпа, сигурна съм, че той те обича и няма да се откаже от теб. Не се страхувай. Лека нощ. Thank you.
Защо преувеличаваш толкова? Не те разбирам. Не преувеличавам, Тюркян. Започна да иска прекалено много. Но каже на Еда, че няма повече бурса и състезания. Има какви ли не хора. Искам да е пред очите ми. Добре, скъпи, ще й кажа, не се ядосвай. Ето, днес е рожденият ти ден, а не е при нас. Този път така се случи. До година ще е с нас. Джемил, няма да се повтори, обещавам ти. Хайде да закусим. Хайде, скъпи. Това е. Е, ще можеш ли да превъзмогнеш загубата? Не е точно така. Позволих ти да ме биеш, за да преодолееш загубата от тенис на маса. Това е. Здравей, Севал. Благодаря ти. Винаги първа ми честитиш рождения ден. Времето е хубаво. Дочуване, скъпа. Целувки. Имаш рожден ден ли? Да изиграем още една игра. Не са ли те учили да губиш? Не искам. Да играем. Не искам. Ще играем. Не искам. Моля те. Знаеш какво да направиш. Това е за теб. Честит рожден ден, Еда. Много мило от твоя страна. Благодаря. Много мислиш, дъще. Такъв късмет изпуска ли се? Помисли за бъдещето. Казваш, че го обичаш, а не можеш да решиш. Не разбирам за какво е всичко това. Не се тревожи, мамо. Взех решение. И то е. Ще приема. Дано да сте щастливи. Обичам живота. От години не съм се напивал така. Миналия път опитах една глътка от ракията на татко. От една глътка ли се напиваш? Така като ме гледаш. Много ми е студено. Хайде, ставай, докато не сме настинали. Време е за сън, рожденичке.
стигнахме. Ще ти отговоря, когато се върнеш. Главата ми. Много съжалявам, Еда. Не знаех какво правя. Едва ли това е извинение, но наистина бях пиян. Моля те, не съжалявай. Това беше най-хубавият ми рожден ден. Браво! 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 Поздравления! Благодаря. Благодаря. Значи ще сме партньори с една от най-големите фирми в Италия. Италианците са костели в орех, трябва да внимаваме. Приехме да станем партньори при едно условие. Така ли? И какво е то? Да притежаваме 51% от фирмата. Как така? Така, иначе нямаше да се съгласим. Както се казва, да ви е честито. Свърши отлична работа. Благодаря. Заслужавам една вечеря, нали? Толкова съм щастлива. Не мога да повярвам. Постоянно мисля за него. Чакам телефона да звънне. Откакто се върнахме, не се обаждал и се тревожа. Нали е бизнесмен? Сигурно е много зает. Да, но ако не ми се обади до довечера, аз ще го направя. Разбрах. Този хъка скоро ще ти вземе ума. Скоро ли? Вече го взе. Харун, не съм човекът, за когото ме мислиш. Какво имаш предвид?
Излъгахте за някои неща. Излъга ли ме? Да. Много ме е срам. Помниш ли първия път, когато ме закара до нас? Да. Аз не живея там. Живея в един обикновен квартал, в една обикновена къща. Брат ми учи благодарение на моята заплата, а баща ми не е машинен инженер. Има малък сервиз за коли. Защо го направи? Не знам. Може би се оплаших да не ме презират във фирмата. Може би социалното ми положение щеше да повлияе на кариерата ми. Не знам. Никой нямаше да разбере. Но после се запознах с теб. Станахме близки и разбрах колко глупаво съм постъпила. Но вече беше късно. Това е жената, на която предложи брак. Тя се срамува от квартала, в който живее, от семейството си. И затова не можех да ти отговоря веднага с да. Не можах да кажа да, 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 както исках. Кажи нещо, Харон. Ако искаш, викай, обиждай ме, но моля те, кажи нещо. Кажи, че не искаш жена като мен. Кажи ми да забравя за предложението ти. Готова съм на всичко. Разбирам. Имаш право. Добре. Добре. Утре ще напусна фирмата. Все още ли искаш да се ожениш за мен, Харон? Ще видиш. Скоро ще направят филм за нашата любов. Love Story 2009. Осъзнаваш ли, че ако тогава не бяхме купили роклята, сега нямаше да си влюбена? Милата ми кака. Елда! Да, татко. Ще дойдеш ли за малко дъще? Майка щеше да му каже за предложението. Да видим какво ще каже татко. Не се тревожи. Каквото и да стане, ще те подкрепя. Да, татко. Първо седни. Кой е този мъж? Какъв е? От фирмата е. От кога го познаваш? От както започнах работа. А мислиш ли, че го познаваш добре? Разпита ли за него? Всъщност той е син на господин Феяс. Тоест на шефа ми. Охо! Имат голяма компания. Ще станем богати. Керем. Значи са богати, имат цял холдинг. Да, татко. Да ще ти полудяли. Не те разбирам. Какво не разбираш? Не можем да станем роднини с това семейство. Не сме на едно и също ниво. Джемилно. Ти мълчи, не съм я намерил на улицата. Мислиш ли, че ще живее добре? Ще я презират, ще я отбягват. Не помисли ли за това? Нямаш ли самоуважение? Няма да те дам, това е. Мелда, един момент, почакай.
А другата ти дъщеря, Ферда, на улицата ли я намери, Джемил? Не искам да чувам за нея. Разбрали? Омъжи се за онзи подлец без позволението ми. Да си сърба по парата. Мелда, ела тук. Мелда! Мелда! Татко, моля те. Знаеш, че кака винаги мисли за всичко. Помислила е и за това. Не смятам, че ще я презират. Не я ли познаваш? Семейството е най-важно за нея. Моля те, татко. Позволи на сестра ми да сбъдне мечтите си. Татко, мамо, искам да споделя нещо с вас. Мелда прие да се омъжи за мен. Нали ти казах, че ще приеме? Поздравления, много се радвам. Поздравление, сине. Благодаря, мама. Разбира се, че ще приеме. Само се направи на много важна. Нормално е. Како? Не съм ли права, татко? Те не могат да се сравняват с нас. Ще станем роднини с някакви си бедни хора, така ли? Сигурно си забравила откъде сме тръгнали, дъще. Престани да злословиш. Кажи на Мелда да се подготви. Ще отидем да й поискаме ръката. Поздравления, сине. Взел си най-правилното решение. Вдигам тост за двама ви. Няма ли да се присъедините? Хайде, на здраве! На здраве! Дъще, не плачи. Каквото и да съм направил или казал, винаги е било за ваше добро. Сега си ми ядосана, но... Дъще, ти си умно момиче. Имаш повече знания, възпитана си. Общуваш с по-културни хора, но... Моля те, татко. Не, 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 така е, така е. Но все още си много млада, дъще. Не всичко се учи в училище. Бил съм свидетел на толкова много. И аз искам внуци, с които да играя. Разбира се, че искам да живееш спокойно и охолно. Но техният свят е различен, Мелда. Не знаят какво е да нямаш, да оцеляваш, да търпиш. Но ти не ги познаваш, татко. Сложил си всички богати под един знаменател. Виж, утре, в други ден ще почнат да се държат над мен, но ще ти се подиграват. Ще ти напомнят откъде си дошла. Единственото ни богатство са честа и достоинството. Така е, татко. Но не е справедливо да съдиш хора, които не познаваш. И господин Фаяс е бил беден. Той е много скромен човек. Знае какво е да нямаш. Винаги съм те слушала. Показах ли неуважение? Нямаш ли ми доверие? Бих ли опетнила името на семейството си, татко? Поне се запознай с тях. Ще видиш, че не са хора, които гледат отвисоко. Моля те. Наистина ли обичаш това момче? Да, татко. Добре, дъще.
Добре. Нека дойдат. Да се срещнем утре в 3 часа в нашето кафе. Добре. Извинете, мястото свободно ли е? Здравей. Имам нещо за теб. Да видим дали ще ти хареса. Виж. Направи го за теб. Е, да. Не знам как да ти го кажа. Съжалявам за случилото се между нас. Съжалявам, че стигнахме до там. Какво става, Хъка? Нищо не разбирам. Случило ли се нещо? Прекарах незабравими моменти с теб. Всяка прекарана минута беше специална за мен. И така ще си остане. Много съжалявам. Моля те да ме забравиш и да не ме търсиш. Не трябва да се виждаме повече. Защо? Защо? Не можем да сме заедно. Върви под дяволите! Е, да. Не е каквото си мислиш. Казала си на мама, че изпитът ти е минал зле. Какво има? Отиде си, Како. Не каза нищо и си тръгна. Негодник, подлец. Милата ми, моля те, не се съсипвай така. За какво съм виновна? Защо стана така? Ha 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 ha!
Настъпи вечер преди да изживея денят. Не видя сълзите ми, нарани сърцето ми. Очаквах безгранично щастие. А получих болка с цял живот. Остава ми само едно. Да те забравя. Стига вече, Еда. Съсипа се, дъще. Добре съм, мамо. Ще дойда да искат сестра ти. Така ли ще се появиш пред гостите? Хайде, ела да ми помогнеш. Хайде. Добре. Не се съсипвай заради някакъв си изпит. Ще го вземеш следващия път. Чули ме? Успокой се вече, милата ми. Добре, добре съм. Вече не ми пука. Хайде, ела да ми помогнеш, имам много работа. Трябва да почистим. Хайде! Как изглеждаме, да? Много си хубава. И ти си много хубава, Еда. Хайде, не стой така. Усмихни се. Не се ли радваш за мен? Разбира се, че се радвам. Ти заслужаваш нещо много по-добро. Не го забравяй. Ще ти мине, ще видиш. Сега звучи нереално, но ще се влюбиш отново. И то в човек, който заслужава, повярвай ми. Хайде, сега се усмихни. Всичко е готово, нали, Мелда? Да, мамо, не се тревожи. Погледни ме още веднъж. Как е? Момент. Готова си. Това са те. Тичай тога. Мамо, татко, дойдоха. Мелда, идете да ги посрещнете. Хайде. Ела, майко. Хайде. Како, много си хубава. Супер си. Добър вечер, заповядайте. Хайде, скъпа. Каква прекрасна градина. Благодаря. Добре дошли. Добър вечер, скъпа.
Как си? Благодаря. Как изглеждам? Добре. Преводач Джемиле Алиева. Ролите озвучиха артистите Милена Живкова, Десислава Знаменова, Нина Гавазова, Даниел Цочев, Любомир Младенов, Симеон Владов. Тон режисьор Николай Стоянов. Режисьор на дублажа Анна Тодорова. Филмът е обработен в студио Доли.